Как съсипваме любовта? В началото всичко е цветя и рози. Ние сме влюбени, всичко е супер. Всеки от двамата партньори показва най-доброто от себе си. Но с течение на времето, с битовизмите в ежедневието, всеки от двамата партньори започва да показва и други страни от личността си. Тези страни, които са следствие на неговите травми, следствие на неговото възпитание, на неговите убеждения, вярвания и най-вече ограничения в съзнанието. Как съсипваме тази красива любов, с която една връзка е започнала? Ако може с една дума да се каже, това е с лошотия. Ние съсипваме, трудейки се за това. Постепенно, дисциплинирано и дълготрайно, проявявайки лошо към другия. Обидни думи или викове, скандали, ограничения, строги ограничения на свободата на един от партньора. А да не говорим и за по-сериозните неща, от които побоища, алкохол или други зависимости при един или дори и двамата от партньорите. И така, дори в началото всичко да е било цветя и рози, след това представете си, че тази красива любов е била чаша с вода, бистра и чиста. Трупайки ежедневно или постепенно мръсотия от тези обидни думи, лоши постъпки, изневери, предателства, лъжи. Ти взимаш тази чаша и тръгваш отново да пиеш от нея, но тя започва да горчи. И горчи все повече и повече. Така, всъщност, създаваме и болестите един в друг. Защото всичките тези наранявания отиват в нашата душа. Замърсяват ни. Обидата остава. И да, трябва да се прощава. И със сигурност това е пътя. Но заедно с прошката върви и осъзнаване. Тоест, човек да започне да се променя, да започне работа върху себе си и да не повтаря едно и също лошо поведение. Ако искаш да разбереш и други такива мотивиращи или осветляващи размисли за живота, абонирай се, харесай страницата и се запиши на предстоящите семинари. Чао!